Здравейте, приятели! В днешното видео ще правя с вас звук. Именно днес ще се гримирам и ще си слагам червила. И днес съм приготвила 3 червила и едни гримове. Цветовете на червилата са безцветно червило, розово червило и лилаво червило. Цветовете на гримовете са: първия е златен, втория е лилав, третия е розов, четвъртия е светло-зелен и петия е тъмно-зелен. Така, нека да започваме с видеото. Първо ще се гримирам и накрая ще покажа и после ще се слагам червил. Само да си отворя гримовете. Вижте колко яко се изглеждат. Така. Мамо, мога ли да си правя с пръстите? Взимам и да слагам. Да, мама. После се бършиш ръцете само на кърпичка и готово. Нали? А вместо четка да се моча. Да. Ама с четката ще правя само златното, разбра ли? Както прецениш. Както ти е повече. Така, хора, нека да започваме. Първото ще е светъл грим. Първо ще си правя светлия грим, който е уникален. И сега само да си избърша малко четката, че тя е много мръсна. Особено тая част. Дали ще стане чиста? Вътре. Долу-горе. И добре, нека да започваме. Така, почваме с светлия грим. Първо ще сложа розово. Нещо май не иска да гримира розово. Дайте пак да се пробвам. Ето розовото как изглежда, даже идва златно. Хора, просто нека да започна с пръсти. Пак трябва да си измивам грима. И хора, нека пак начало да почна с розовия грим, защото първото око май нещо не става, трябва с пръсти. С пръсти е по-удобно. Ето, даже по-бързо става и по-ефектно. Хубаво е с пръсти, хора, обаче много си мацам ръцете. Мисля, че... Мама, я виж. Нали прекрасно? Да, много добре стана. И сега остана да сложа и лилаво. Сега лилавото... Само тук ще сложа маничко лилаво. Гати, и лилавото ми май не работи нещо.
Буквално. Вижте колко яко се получи. Мамо, я виж. Да, много вкусно. Не си мисли много кърпичка. Хора, вижте. Мамо ми помага всъщност да се кремирам. Благодаря. Тази ще е само за четката да си я бърша. Ето ти още две кърпички. Добре, благодаря. Чисти нови. Така, готово. И сега остана да направя. И после тази ще я хвърля. Хора, ето така изглежда. Само, че тук има неща, които не трябва да ги има. По принцип. Забърсвам ги много. Така, добре се получи. И сега слагам, разбира се, и златно, което малко ще ми е трудно да го сложа. И за това ще ми трябва четката. И сега трябва да извадя четката и да избърша предварително. Мисля, че с нова кърпа трябва да почна да я така, както сега се слага златно. Ето как изглежда и златния нюанс. Много не се вижда, знам. Само малко в долната част слагам. Ето. Мамо, я виж сега. Добре, що на теб ти харесва? И на мен. Много ми харесва, хора, как се получи. Виж. Много добре, нали? Нека да започнем и с другото око. Хора. Първо започвам. Няма да се притеснявам да слагам. Ще си слагам колкото си искам, колкото ми харесва, нали? Колкото си мисля, че е достатъчно розово, нали? И сега... Защото тук имам такива неща, които не искам да имам. Готово. И сега остана... Колко кърпички имам и аз не знам вече. Така, телефона си остана тук. И сега остана или лавия нюанс. Колко е яка. Мамо, я виж? Добре. И в долната част пак слагам. Мамо, май стана второто око малко. Трябва да го поправя. Кто? Нали? Много си ти се. Да, и на мен много ми харесва. И сега остана да направя червилото. И сега червилото няма кой знае какво да бъде. Просто ще смеся безцветно и розово светло. Да. И ще стане какъв цвят? Според вас? Ще стане по какъв? Пишете в коментари какъв цвят ще стане. Пишете. Почвам да броя. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Еми, които са отгаднали, отгаднали, които не са отгаднали, не отгаднали. Нека да видим. Хора, гледам да не излизам. И червеното ми тя си да отива. Ето. Който е отгаднал. Мисля, оценете тази видео долу в коментарите дали ви харесва или не. На мен супер много ми харесва лично. Нали, мамо, кажи, хубаво ли е? Да. И на мен много ми харесва, защото ми отива. Хора, нека да започнем и с следващия крем. Даже не искам да го изтребвам. Много ми е хубаво с този. А нека... Ще има части? Да, ще има части. Чакай, аз ще направя... Части ще я качим утре. Чакай, аз правя сега всичките. Не. Нека да ги... Да. Хора, сега трябва да изтрия розовия крем. С мокра кърпа. Какви ми ни станаха очите? Не дей, защото ще си замърсиш очите. Нека да го оставим за утре. После очите ще те болят. Обърни кърпичката с другия край вече. И усмите всичко с едно естри. Хора, според вас кога ще кача видеото? Днеска или утре? Според мен ще е днес видеото, което правя. Хора, всъщност мисля да направя... Искате ли да направя песен? Искате ли? Пишете в коментарите дали искате да направя песен. Обаче все още не знам как да се качва моята песен, така че нека да започваме с втория нюанс, който ще направя за това видео. Цъкайте плюса за част 2 за зеления нюанс. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката и пишете в коментарите дали ви е харесало моето видео. Чао, чао!